Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които стават все повече с наближаването на новия сезон във Формула 1. Започвам с една тема, която е изпратил Борис Борисов и е свързана с представянето на Макларан. Неговият въпрос е свързан с силните страни на Макларан, дали в крайна сметка новата задвижваща система в техния автомобил ще бъде достатъчно добра, за да им помогне да бъдат конкурентно способни на Мерцедес, на Ферари, на Ред Бул и останалите по-бързи автомобили. Значи, от това, което има като информация до момента, би трябвало да очакваме, че със сигурност представянето на Макларан ще бъде много по-добро през новия сезон в формулата. Защото, както каза и доктор Марко в едно много импровизирано интервю с колегите от Automotoren Sport в Германия, в крайна сметка, ако резултатите, които има при Рено в момента, като мощност, като представяне, като издръжливост, защото основен фактор в предстоящия сезон ще бъде издръжливостта и здравината на задвижващите системи, тъй като с един мотор тя да се направят 7 състезания. Ако всички тези параметри, които в момента изглеждат доста добри в представянето на задвижващите системи на Рено, и ако те наистина са такива и на пистата, при положение, че Макларан в крайна сметка остава един от най-големите отбори с огромен опит, с страхотен дух, който сега е приповдигнат при това. Вътре в екипа в момента, според това, което аз имам като информация, атмосферата е много по-добра, отколкото преди година. Тогава, когато разочарованието бе огромно от това, което се случи с задвижващата система на Хонда, още на първия тест, аз си помням в Барселона, как действително шока беше изключително голям. И сега в един от последните много интересни филми, които излезнаха за Макларан, става дума за това как хората буквално са се страхували от това, че първо Алонсо ще си тръгне от отбора, след това ще има един ефект на доминото и всички ще си отидат, защото не виждат добра перспектива. Сега нещата са различни. Отбора има огромен опит, има опит да печели, има ресурси. Все пак технически е на едно от най-така високите нива в развитието си. И общо заето и съперниците, от това, което вече видяхме на първите няколко представяния на автомобилите, и съперниците очакват Макларан да са отново в голямата битка. Сега, дали ще са достатъчно силни, за да се борят отново за победите в състезанията, предстои да видим. Пак се връщам на доктор Марко, защото наистина Макларан и Ред Бул в някаква степен сега са в една и съща стартова позиция, или поне много по-близка, отколкото в предишните години. Според него, от това, което пък той има като информация от Мерцедес, от Ферари, ако там наистина са направили огромни стъпки напред в задвижващите системи, напълно новия двигател на Мерцедес, например, е толкова по-добър, колкото се говори, може би пак ще има дистанция между Мерцедес, Ферари, останалите. Но дали това ще се случи, наистина предстои да видим. При всички случаи Макларан започва годината в една много по-добра позиция. Що се отнася до интегрирането, тъй като и такъв въпрос имаше наскоро на задвижващата система на Рено в автомобила на Макларан, да, то представлява интерес и сложност само по себе си като поставяне на отделните компоненти като общ пакет, който трябва да бъде по един или по друг начин обединен. Но в крайна сметка, предвид факта, че договорът беше подписан още в края на миналото лято, че параметрите са ясни, в Макларан смятат, че това не е такъв голям проблем. Още повече, че има сега едно допълнително увеличаване на теглата. По-големият проблем пред всички е как ще интегрират хелото, по какъв начин ще разпределят баланса на масите с тези допълнителни килограми, които трябва да бъдат или иначе поставени много високо в автомобила. Така че не самата конструкция, различна конструкция с различно разположение на турбото, на интеркулера и така нататък. Всички тези неща са ясни и аз не мисля, че те могат да повлияят кой знае колко много на самата конструкция, като я нарушат. Просто ще има някакъв тип компромиси, които трябва да се направят. Но наистина, нека да видим в крайна сметка какво ще се получи.
Така, наистина очакванията са за един много по-силен сезон, за борба за места на подиума, дори за места в топ-3 в някои състезания. Дали ще се случи, наистина е трудно да се предположи. Но Макларен, макар и с по-малък бюджет в сравнение с преди години, с все пак някои ограничения, които има, с липсата на достатъчно опит в пряката връзка с Рено, все пак би трябвало да постигнат един много по-добър резултат. Да видим дали всички тези фактори обаче пък няма да окажат негативно влияние, защото да, ето примерно Red Bull са в много изострени отношения с Рено, те продължават да бъдат такива след последното представяне на автомобила на Red Bull с огромните надписи Aston Martin и така нататък. Нещата там със сигурност отиват към някакъв вид раздяла след края на сезона, вероятно, защото не се знае точно как ще се развият събитията. Но при Макларен пък тази връзка трябва да се изгражда в чисто технически план. Така че предстои да видим наистина едно много интересно представяне. Макларен пак са в центъра на вниманието малко или повече преди началото на новото първенство. Има огромен интерес и към спонсорите им, и към това как ще изглежда колата, какви цветове ще бъдат използвани, защо ще бъдат използвани и така нататък и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с темата Макларен, може би съвсем скоро.